Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Бях ви обещал, че сега при нас ще бъде председателят на Асоциацията на Сдружението на аптеките, но трудно е предвижването в столицата, затова на негово място е следващият ни гост, с който ще говорим по особено важни въпроси. Стоян Панчев, икономист, експертния клуб за икономика и политика. Един клуб съставен предимно от много млади хора, но вече прави заявки за стабилно присъствие в живота на страната. Често ви слушам по радиото, гледам ви по телевизията. В следващите 2-3 години какво можем да очакваме за България след всичко, което преживяхме и което преживяваме? На първо място трябва, преди да стигнем до следващите 2-3 години, трябва да видим какво ще стане тази година. Добре, тогава да ви попитам, локдауна, дали е доброто лекарство, най-доброто лекарство за икономиката в коронавирус? За икономиката сигурност не е добро лекарство и със сигурност е тежък удар срещу нея. Да. Ако погледнем, например, последната прогноза на БНБ от септември месец, където тя е по-оптимистична от по-предната от юни месец. Колко е спада в економика? Прогнозирания септември месец е 5,5%. Това за много или малко е? Ами по-малко от предната прогноза, която беше 8,5%. Но да го поставим в контекста на какво беше септември месец. Тогава никой не мислеше за втора вълна, нито в България, нито в чужбина. И ако погледнем текста на цялата прогноза на експертите от БНБ, там казват основния така проблем за това дали ще бъде изпълнена тази прогноза или това нещо, което най-вероятно може да намали още повече спада на икономиката през 2020 година, това е втори локдаун. Добре, това ако нещо се изпълни. На практика имаме втори локдаун. Ако бяхме предприели по-сериозни мерки и затварянето, това, което правим сега и на училища, да ни говоря, да ни изборявам всичко, да. Това нямаше ли да бъде по-добре и да преживеем по-добре тези месеци, които са много трудни? Виждате, заваля сняг, ниски температури. Това е, нали, спорен въпрос е дали щяхме да ги преживеем по-добре. От чисто икономическа гледна точка, дори може би щеше да е по-зле, защото по-рано щеше да, особено за 2020 година, по-рано щеше да щяхме да прекратим този тип стопански дейности, които всъщност в момента не можем да извършваме. И туризъм, ресторантьорство и така нататък, определена част от търговията. Истината е, че заради този втори локдаун най-вероятно ще се върнем към тази по-песимистичната прогноза за около 7-8% спад на икономиката. Така че моите очаквания в момента са в тази посока, имайки предвид също така и, че основните наши външни пазари, т.е. еврозоната Европа, също предприемат подобни мерки, също се затварят, също ограничават движението на хора и оттам и на стоки, и на капитали. Така че това е горе-долу моята прогноза. Дали можехме да направим нещата по-добре? Да, но трябваше да се случи много по-рано. Много по-рано. Ако погледнем кои са страните, които се представят най-добре от гледна точка на справяне с пандемията, могат да се открият две групи. Едните са скандинавските страни в Европа, Финландия особено, а другите са източно-азиатски. Често я дават за пример. Финландия чест пример наистина, но също така Норвегия, Швеция, въпреки че сега при втората вълна има така и в началото по-голям скок на самите заболели. В скандинавския полуостров имаме много, много така добро справяне с пандемията. На второ място това са източно-азиатските страни. Имаме отлични примери, като Тайван, например, Южна Корея. Това са двата отличника. Това, което аз съм така успял да видя като основни мерки, които са работили за тях, е нещо, което мисля, че даже днес започна да се обсъжда, но смятам, че вече твърде късно за подобно нещо. Това е затваряне на границите. Това е... Ние затваряме от 1 януари. Да, видях, че това е новината от днес. Аз даже не съм казал и на зрителите. Да. Вие си изкажете аз. Да. Това е една от основните неща, които е проработило и в Тайван, и в Нова Зеландия, и в Финландия и Норвегия. Стриктен контрол на тези, които влизат в страната.
което не е задължително чистото затваряне на границите, но създаване на една система, която съществува и в Китай, и на много места вече в света, където влизаш в страната, биваш отделен под някаква форма на карантина, изследван си и така нататък. Това нещо, ако, например, се беше случило още март месец в България, когато, ако си спомняте, нашите експерти от тези, които в момента съставляват щаба, тогава казваха, че няма никаква опасност, няма проблем. По това време вече места като Тайван са затваряли границите с Китай, който, както знаем, те са културно, икономически, по всякакъв начин изключително близки държави. Там вече е започнало затварянето и то затваряне, при което има един специфичен пропусквателен режим. След това второто нещо, което е най-добре работи като подход за ограничаване на броя на заразените. Това е, разбира се, така наречена система за идентифициране, проследяване и изолация на болните. Южна Корея са номер 1 в тази посока, където имат специални екипи, подготвени за това, когато ние с вас сме на една сватба, там има болни, веднага те да проследят кои са болните, къде са ходили на работа, с кого други са комуникирали, тези хора да бъдат така изолирани, а останалата част от обществото да продължава нормалния си начин на живот. Това са двете основни добре работещи системи, които могат да бъдат създадени. И разбира се, вече третото е, където ние също в голяма степен виждаме провал, това е здравната система. Когато вече имаме болни, те как ще бъдат приети и третирани в лечебните заведения. Много е интересно как ще преживеем тези месеци, но има нещо много интересно, което слушах тези дни и не можах да си обясня. Дали това, което предвиждат да платят 80% на бизнеса, е добра мярка? Ами, те по-скоро имат различни програми. Не съм сигурен, че ще стане точно това с 80%. Има 60-40, която много сме коментирали, 80-20. Много се говори за тази 80%. Това е малко, как да кажа, груб подход, но може да се окаже, че е подходящ за тези, особено за тези бизнеси, които са затворени вследствие на локдауна, вследствие на немерките на правителството. Макар че аз още от началото с моите колеги от екип, които ви така похвалихте в началото, ние говорим за supply side, от страна на предлагането мерки. Те са свързани основно с данъчни ваканции, с намаляване на различни видове данъци, като нали, ДДС, знаем, че имаше много дебати, за да може да влезем в тази тема, ако искате, но за ДДС имаше много дебати. Много интересен въпрос с ДДС, но по-нататък. Да, също така осигуровките. Осигуровките са ключов момент. Осигуровките са един от най-така сериозните разходи на бизнеса за наетите от тях хора. Така че това е по-скоро посоката, която аз бих искал да видя. И най-малкото, защото това, част от тези мерки или по-голямата част от тези мерки от страна на предлагането, свързани директно с бизнесите, те ще имат и дългосрочен позитивен ефект, не само за затварянето. А дали ще бъдат компенсирани конкретните допълнително с, както казахте, 80% от оборота или нещо подобно, бизнесите, които са затворени, там по-скоро може да се направи такова изключение, но трябва, разбира се, да е много внимателно да се види дали става просто наистина, например, за затворено заведение. А или как ще коментирате освобождаването на ваксините за коронавирус от ДДС? Ми, по-скоро положително би го коментирал. Сега има, както знаете, идея. Те ще бъдат и безплатни за населението. Да, здравната система ще плати по някакъв начин за тях. Това е по-скоро правилният подход. Особено предвид, че тук става въпрос за цялото обществено здраве. Така че за мен това е по-скоро правилно. Що се отнася до ваксините? Аз си мисля, че трябва да поговорим малко и за парите на хората. Обикновените хора. Как ще се отрази всичко това? Защото много хора започнаха да, така, не в буркани, да си пазят парите в банките. Да. Ами, това е, първо, че да кажем, че това е естествена реакция на ситуацията. Винаги, когато имаме някаква форма на рецесия, икономически шок, някаква друга несигурност, която възниква в обществото, е напълно нормално хората да започнат да спестяват, да съхраняват своите пари, дали в банки, или по друг начин. Така че това е нормална реакция. Всъщност, вие ме опитахте малко по-рано за следващите 2-3 години, как ще
протече възстановяването през следващите 2-3 години, зависи и как тези допълнително натрупани спестявания, които най-вероятно са някаква форма на отложено потребление, бъдат използвани в следващите години. Тоест, дали тези спестявания, да кажем 2021, хората ще се почувстват отново по-свободни да потребяват. От една страна заради самия, дали ще има локдаун или не, което е ключово, т.е. дали ще могат да отидат, например, на ресторант, но и второто, дали ще бъдат притеснени за своето бъдеще. Ако тези две неща са по-скоро в положителна посока, т.е. хората не се притесняват за тях, тези спестявания ще могат да влязат в икономиката и да кажем 2021 ще имаме по-бързо възстановяване обратно към БВП, което сме имали, да кажем, 2019. В момента прогнозите казват, че ще се върнем на нивото на 2019 някъде следващите 2 или 3 години. Добре, сега всички ни успокояват, че няма да има сериозна криза в икономиката, но да не се окаже по-дългосрочна и по-тежка. Ами аз съм по-скоро скептичен в дългосрочен план, защото аз и при вас сме го коментирали това нещо. За мен COVID-19 е, както между другото и за други такива големи процеси и в стопанството, и в международната политика, COVID е по-скоро акселератор или ако искате нещо, което отключва или засилва тези процеси, но те така или иначе си вървят. Да. В този смисъл, казвали сме го и тук, че 2019-та в еврозоната особено вече се вървеше към една, не разбира се толкова рязка, но поне техническа рецесия. Германия за малко да завърши 2019-та с малка рецесия, имаше много нисък, почти нулев ръст в повечето големи икономики от еврозоната в края на 2019-та. Така е. Въпреки стимулите, които съществуваха тогава. COVID, разбира се, доведе до такъв рязък спад, но дори възстановяването през следващите години, а и спирането на спада тази година, 2020-та, в някаква степен се случи благодарение на едно ново създаване на дълг и напечатване на пари от страна на централните банки навсякъде по света, но особено в Европа, можем да кажем. Така че дори тази ситуация, която сме в момента, тя е по-скоро така временно забавена на един процес, който според мен, бих казал, тече още от, ако искате, от 2008 година. Тоест, моята теза е, че кризата, която започна 2008 година, в някакъв степен не е приключила. Тя беше временно, така да се каже, бутната под климат, може да кажем така жаргонно, с големи програми от страна на централните банки, създаването на нов кредит. Но в дългосрочен план самата криза, нейните структурни проблеми, структурните проблеми, които доведоха до нея, те не са премахнати. И всъщност даже в някаква степен са по-тежки. Ако погледнем нивото на дълг в еврозоната, то е на невиждани нива до сега в историята. И това нещо няма никаква перспектива да бъде поправено по някакъв начин. Или ако бъде поправено, ще доведе само по себе си до нови такива спадове в икономическия ръст. Добре, при тази ситуация стабилен ли е бюджета на България? Бюджета на България също така, съжаление, тръгна в една неприятна посока. За първи път от, може би, 24-25 години виждаме такъв тип, бих казал, базисно отделяне от досегашният път, който беше свързан с ниски дефицити, с поддържане на нисък дълг. Самия финансов министър, гуверньора на БНБ много пъти са се хвалили за това, че България е началните места по бюджетна дисциплина. За първи път тази година от наистина много време има едно кривване от този път, доста сериозно. Така, Министерство на финансите предвижда още 10 милиарда дълг в следващите две години, които всъщност е малко трудно да разбереме какви ще са структурните ползи за икономиката от тях. Сега не е ли време да помислим, господин Панчев, за застраховка в някакъв вид на държавата, на всеки един от нас за неспокойни времена? Защото това може да се повтори. Вие видяхте колко ни подготвени бяхме. Аз мисля, че в голяма степен всички, включително домакинства и бизнеси, трябва да мислят точно за това, че модела, който в някаква степен функционира нещо от 2019 година на
на, ако щете, на бизнеса, да, с ниски маржове, на живот, на кредит. Макар че тук е правилно да кажем, че в България се живее по-малко на кредит, отколкото на други места по света, в Западна Европа и в Щатите. Там живота е на кредит. Въпросът, че се върви повече и повече в тази посока, в някаква степен или в голяма степен можем да кажем, че това е следствие на политиката на централните банки по света, която ние също внасяме в България, както всички малки страни по света. Нали, тази политика на изкуствено занижение лихвени проценти, които стимулират точно този тип първо поведение, взимане на дълг с ниски лихви, но също така и създават балони в определени сектори, като например жилищата и имотите, където всъщност създаването на този балон подтиква хората, тъй като те не могат да си позволят тези раздути цени, те трябва да вземат нови кредити, които допълнително раздуват балона. Нали, това е тази. Ние говорим за икономика, говорим за банките, но не ви ли се струва, че особено важни са работните места, които започнаха да изчезват много бързо? Сега, тази програмата 60-40, да, която коментирахме по-рано, в голяма степен успя да спре този процес на, в някаква степен, разбира се, на загуба на работни места. Имаше прогнози, че може да стигне дори до 8-10% безработица, ако няма такъв тип мярка. Тоест, в някаква степен заетостта беше задържана. Проблема на това нещо е, че не може да продължава твърде дълго време, защото... Нали... Плюс това не забравяйте, че ни предстои и Брекзит. Брекзит също е казус, който може допълнително дестабилизира търговията. Нали, това е още едно нещо, което създава проблем на нашите индустрии, които работят с външни контрагенти. Така че това е проблем. Вижда, че и самия Европейски съюз, независимо от Великобритания, такът е ни сериозни процеси. Става въпрос за тези нови правила, така наречените правила за корупция, които би трябвало да ограничават достъпа на корумпираните държави до различни видове европейски средства, които, независимо дали ще работят, аз съм по-скоро скептичен, със сигурност ще създадат такива центробежни сили в Европейския съюз, т.е. ще доведат до още по-голямо насаждане на настроения тип Брекзит, т.е. и в други страни от Европа. Да, все пак коронавируса променя, струва ми се, за дълги години, ако не и завинаги, цялата световна икономика. Със сигурност ще направи това. В някаква степен, както казах, то е засилвани процеси, които така или иначе вървят. Единият такъв процес, вече в някаква степен го засегнахме, това е с дълга. Световната икономика, особено в западната част от полукълбото, така или иначе натрупва огромни дългове. Както публични държавни дългове, така и частни. Този процес върви от десетилетия. С COVID той се забързва. Mm-hmm. Това е един пример. Друг пример е деглобализацията. Деглобализацията вече започнала, още може би от 2015 година, може би дори по-рано. Сега с COVID имаме, със сигурност ще имаме забързване на този процес на деглобализация. Това е защото ще намалеят пътуванията, ще намалее туризма. Вие видяхте, 54 жителите на само 54 държави ще имат право да влизат в България. Да, това е доста странно. На много места по света дори е по-ограничени режими. Ама не закъсняхме ли с тази мярка? Тази мярка в България закъснява. Както казахме, да, отличниците въведоха такива мерки още март месец, март-април месец. Mm-hmm. И те бяха, не бяха чисто затваряне на границите, но създаване на система, чрез която вирус, ако вътре в държавата няма вирус, няма гнезда на вируса, няма разпространение, да не може да бъде внесен отвънка. Нали, това е логиката. Но така ли, че това нещо допълнително засилва тази тенденция за деглобализация, също и търговията. Ще видим за ваксината, понеже споменахте вируса, обещава, че до края на декември ще бъдат внесени първите 7 количества. Обаче друго е странно, че почти половината от нас, българите, при една анкета казва, че те няма да се вакцинират. Няма да се вакцинират. В същото време вече, примерно, има направена създадени различни лобийски групи, които казват, нека такива правила да се въведат, че за да може вие да пътувате с самолет, трябва да сте вакцинирани.
Тоест, нали, допълнително стягане. Това, да, това го изисква. Това се появи скоро като. Появи се да. в една авиолиния, която го въведе, но до момента има силен натиск това да бъде по-широко възприето. Това е такова заболяване, че дори да се вакцинира днес, утре може да съм вече. Ами, аз не съм достатъчно запознат, съм, но въпросът е, че със сигурност. Добре, какви поражения може да донесе в следващите години коронавируса на економиката? Ами тя, според мен, пораженията вече са нанесени, тези, които са дългосрочните поражения. Да. Сега наистина ще загубим между 5 и 8% от БВП тази година. Нещо, което ако имахме така здрава база, структура на економиката, това, имам предвид в световен мащаб, това щеше да е относително краткосрочен проблем. За мен казусът е там, че всъщност големи системи, които така или иначе, както казахме, върват към в лоша посока, тяхното функциониране се още повече се влуши. Една от тези системи е централните банки, които започнаха да въвеждат все по-неортодоксална и радикални, все по-неортодоксални и радикални мерки. Добре, печатане на нови пари, създаване на електронни пари. В момента всички банки, централни имаме банки. Имаме нови столевки. Новите столевки са по-скоро елемент от старата система. Това, което е по-интересно, е вече Международния валутен фонд говори за това. Не, те не са нови, просто нови количества. Нови количества. В България нови количества не могат, нали, нетни нови количества не могат да бъдат създадени, защото имаме валутния борд, така че за нас това не е проблем. Новите количества, новите банкноти са просто замяна на старите. Изхабени и така. Да, това е за България, защото България валутния борд наистина е система, защото която на други места печатането на пари е сериозен. Сериозен проблем, огромен. Индикатор за други по-страшни неща. Много сериозен, и това е за мен най-големият проблем, свързан така по някакъв начин с коронавируса. Тази неортодоксална крайна политика на печатане на пари, която, примерно, в еврозоната се използва за закупуване на дълга на държави, като Италия, например, като Гърция, които така или иначе имат проблем с тези дългове. Така че за мен това е най-ключовия казус. Да ви попитам на финала, новият бюджет предизборен ли е или рационален? Ако мога така да се изразя. За мен това е един от най-слабите бюджети последните 20 години. И може би най-слабия. Точно защото е позициониран по много странен начин. Вътре има, както знаете, едни големи разходи, около 2 милиарда за допълнителни пенсии и за заплати на администрацията, които в контекста на COVID са странни, защото това са две групи. Пенсионерите, които наистина живеят, знаем, че живеят в тежки условия в България, но нито те, нито държавните служители са най-засегнатите по време на COVID. За да може и пенсионерите да имат пенсии, и държавните служители да имат заплати, трябва бизнеса, който коментирахме малко по-рано, към него да бъдат насочени мерките. Там да имаме тези supply side мерки, тези облекчения, тези данъчни ваканции. Така, както казахме, бюджета изцяло обърнат наопаки в посока на това да се, аз бих казал, подкупват избиратели за предстоящите следващата година избори. Това е моята оценка. Добре, аз искам да ви поканя следващата седмица да поговорим за пенсионната система, за Националния осигурителен институт. Това, което интересува хората. И там бяха направени неща, да, които директно... Ще има ли големи дупки в тези системи? Точно за това ще разкажем. Имаше едно предупреждение на НОИ. В следващата седмица правителството игнорира това предупреждение и направи точно обратното на това, което би било разумно. За това следващата седмица. Да. Сега ви благодаря за това, че бяхте наш гост. Благодаря ви, Стоян Панчев от Клуба за икономика и политика, в който работят млади хора с експертни мнения. Благодаря ви. И аз благодаря.